В Русе водещата българска модна къща Аристона откри първия магазин от новата си монобранд концепция. На събитието присъстваха изпълнителният директор на Аристона Николай Синабов, създателя на концепцията Антонио Вентурела, лицето на Аристона Юлиана Дончева и търговските партньори на компанията. При реализирането на концепцията приложих правилата на първокласен визуален мърчендайзинг. Подчинение на принципа "Пространството е лукс", в средата на помещението са разположени малък брой внимателно подбрани части от маси за излагане на колекциите. Постоянно променящите се теми на колекциите привличат вниманието на клиента. Удобната мека мебел в новия магазин дава възможност за продължителни модни консултации. Като лице на Аристонес, за мен е изключително удоволствие да подкрепям компанията и нейните партньори франчайзинг получатели и да им пожелая наистина един успех. Следващите два обекта от новата концепция на Аристонес ще бъдат открити в София.